искам да се обърна към вас с думите уважаеми добри хора, защото и аз съм научил покрай пчеларите, че лош човек пчелар не става. Искам да ви приветствам в този ден, в който се събирате, да обмените опит, умения, в който да можете да пообщувате заедно и да дискутирате проблемите на пчеларството. Като представител на държавната власт, вече в разговорите, които имах с вашите ръководители, се ангажирах за няколко конкретни неща. Първо, да се предприемат всички мерки против унищожаването на пчелите. Второто нещо е във всеки един регион да бъдат изградени специални лаборатории, в които да могат да се изследва суровината и по този начин да се спре дейността на нелоялната конкуренция. И третото е, и днеска министъра на земеделието за това присъства на среща, да могат да се направят друг вид и начин на субсидиране на дейността на пчеларите. Този събор е добър с това, че вече 25-та или 30-та година, вие ще ми подскаже, 49-та, значи 50 години близо, вие сте събирате и той е намерил своето утвърдено място. Той има, така да се каже, национално значение, за което приветствам организаторите, приветствам и медийния спонсор от списание Пчела и кошер и ви пожелавам успехи, запазване на пчелните семейства, повече добив, за да може с качествен мед да бъде победена нелоялната конкуренция. Успех ви желая!